Екшън! Сет! Екшън! Марк! Сцена втора, първи дубъл, камера. Екшън! Марк! Сцена втора, втори дубъл, камера. Добре. Секунда. Сет! Екшън! Сцена 2А, първи дубъл. Секунда. Сет! Екшън! Марк! Сцена 3, втори дубъл, камера. Добре. Секунда. Сет! Екшън! Камера работи. Марк. Сцена четвърта, първи дубъл, камера. Добре. Секунда. Секунда. Сет! Екшън! Това е дясно. Просто си седиш. Ти просто си гледаш нагоре и не Звук знаеш какво работи. се случва. Марк. Сцена 10, дубъл първи. Това е толкова високо тикне. Камерата работи. Да. Сцена 10, дубъл втори. Много сериозно. Знаеш, главата се знае. Не, филист. Марк. Сцена 10, дубъл 3. Тишина. Тишина. Марк. Сцена 10, дубъл четвърти. И кажеш да включа камерата. Да. Камера работи. Сет. Екшън! Дайте, момчета. Абе, другата стая, бе. Беше другата. Вече нямам. Не, така си. Камера работи. Звук. Тишина. Сцена 13, дубъл първи. Сет. Екшън! Просто се скри. И го пъхай целия момент. Екшън! Не. Върни се някакъв. Марк. Сцена 15, първи дубъл. Сет. Сет. Екшън! Значи, слушайте сега, няма да го правим с обръщане на стаж, защото няма да... Чакай, стой. Кажи го! Чакай, екшън. Обръщай се на там, Добре, на къде? към хотела си. не, клапа няма да бия. Да, гледай напред обаче, натам към това. С тебе. Очи, широко отворени очи, кошки. Така, сега снимам. Бавно нагоре можеш, ама бавно, гледай си. Значи е така, е така.